Питате ме за нещо, което става за джиг и спининг. Също така да има бърз строй, да има хубав макродържач и да бъде в приемлив в диапазон цена. Сега ще ви покажа едно моделче на Carbon Cobra. Ето го и него. Това е. Какво е интересното при него? Че е от японски карбон 7M. Има бърз строй самата пръчка. Акцийката е от 10 до 40 грама. Това са интересните неща за него. Ние го имаме в 3 големини. 2,10, 2,40, 2,65. Какво е интересното при макродържача? Ето го самия макродържач. Той е винтов. Ето го и него. Посредством ще можете да захванете много здраво макаричката към пръчката. Посредством този макродържач. Това е хубаво, това е голям плюс. Като цяло моделчето е разработено, както ви казах, за спининг и за джиг. Хубавото на него, че спокойно може да облавяте с голям диапазон примамки, както казах, от 10 до 40 грама. Може да ползвате всякакъв тип примамки. Лесно ще успеете да извадите риби като костури, като кефали, който обича бяла риба, пастърва, щуки, дори с прецизно вадене може да извадим и по-големи риби като сом. Зависи от размера, зависи и какво ползваме и как вадиме. Но принципно не е никакъв проблем. Ценичките са съвсем приемливи. Сега ще ви кажа, 2,10 цената е 59 лева, 2,40 е 65 и 2,65 е 69 лева. Пак казвам, дължините са в 3 вида. Диапазончето на примамките е от 10 до 40 грама. Японско карбонче. Съвсем приемливо. Горе ще оставя контакти с нас. Можете да го вземете при нас на място. София, улица Кирил Дрангов, номер 65. Работното време е от 10 до 18 часа. Също така може да си го поръчате през PD акаунт. Успехи, много риби от нас!